от резервите, че дори за процент стрелба за 2 точки, но пък Лука отговори с брутална стрелба от тройката, 50% успеваемост и аванс от 5 точки. Този аванс вече е стопен на 2 след тройката, която отбелязаха сините. Брутален чадър на Джумейн Джонс срещу Юра Лалич и само 6 секунди за остатъка от това нападение на Лукойл. Обещаващо начало на второто полувреме. До момента Левски изглежда малко по-мотивиран. Една идея от шампионите след подновяването на играта. Да, Левски не може да си позволи да изостава с 2 поражения. Закъсня с тази стрелба Вергинис. Изтекоха 6 секунди от часовника и това са 24 секунди в нападение. Добър старт на Левски в защита. Джонс преди малко с избита топка и чедър. Сега добра ротация на всички в защитата на Левски. И ето, че сините отново могат да изравнят, а че дори да поведат в резултата. Брендан Хит. Уилкинсън. Не, вместо стрелба, нещо като пас към Джумейн Джонс, което доведе до 2 точки в актива на Джонс и на Левски. Резултатът вече е изравнен. 48-48. Няма да бърза Вергинис. Подрежда се отборниците си. Уидън. Веселинов. Иска топката Лалич. Получава я. Но това ще бъде топка за Левски. Ново ялово нападение на шампионите. Този път добро движение на топката, но Лалич изпусна възможността да вкара. И ето, че Хейт сега комбинира с Уилкинсън. Той не се колебава особено много да стреля. Има своите пропуски в защита през този матч. Двамата с Джонс и добавя в това число и Брендан Хит са длъжници за Левски от първата по време, в което Чалмърс ни се струва, че бе по-ефективен. Все пак Уилкинсън имаше добър точков актив, но се очаква доста повече от Хит и Джонс. Те започнаха и доста по-активно в началото на второто по време. Сега и Чалмърс показва защита срещу Уидън. Няколко любопитни щриха от по времето на този матч ще ви ги разкажа при първия тайм-аут, защото струва ми се те имаха своето влияние в този матч. Упражнение рогав нападение. Веселинов поставя заслон на Вергинис. Втори заслон този път от Лалич. И нарушение, въпреки че Вергинис имаше богат избор. Да играе сам, да подаде вляво от себе си на тръгнали агресивно към коша Лалич или да извади на крилото на 45 градуса топката за чиста позиция на Веселинов. Докато вземе решение, той бе фаулиран. И това е първото отборно нарушение на Левски за тази част. Всъщност вече второ. Разминаване в информацията на двете табла в залата. Но след секунди ще ви кажа категорично. Да, това е второто отборно нарушение на Левски. Едно има Лукойл. Доста време се загуби в тази атака на Лукойл. 5 секунди. И това е носена топка. И отново виждам носена топка на Вергинис, който има такъв афинитет, макар тук да остана изненадан от решението на съдиите. 48-48 и атака за Левски. Захариев. Търси да подаде, намира Уилкинсън. Чалмърс. Готви се да стрелба Чалмърс, но само изпусна топката. Този пас пък бе много спорен и той не стигна до Ландо Тъкър. В крайна сметка Веселинов отново се пребори. Отлични думи за Веселин Веселинов до момента в тази серия. 9 точки, изключително храбро поведение и боен дух на Веселинов и в първия матч от серията преди 2 дни. Когато дойдат истинските битки, виждате тук на повторението. Захариев спаси тази невъзможна топка и в крайна сметка тя остана във владение на Лукойл. Малко след този кадър, който видяхте на повторение, имаше размяна на реплики между Веселинов и Папазов. Вергини сега сяда на пейката и Божидар Аврамов се завръща в игра. Аврамов към Уидън. Отново самостоятелна игра на Уидън. Отново остават само 6 секунди за нападение. Вижда Уидън, че Аврамов е сам на тройката. Пропуск на Божидар Аврамов. Борбата овладяна, макар и трудно от Левски. Джумейн Джонс. Аутлет пас към Захариев. Чалмърс. Иванов сам на тройката. Къса стрелба и борба за Божо Аврамов. Доста дълго време се задържа този резултат от 48 равни. Сега Веселинов добре финтира, изважда топката
На чиста позиция Божидар Аврамов няма как да пропусне. Чудесна българска комбинация за пореден път. И най-накрая някой от двата отбора промени резултата от 48 на 48. Вече 3 точки аванс за символичния домакин. Повтарям думата символичен, защото все пак не бих казал, че дори играчите се чувстват чак толкова по-добре, играйки тук в Самоков към подкрепа от публиката. Между другото, деяние, това бе първата тройка на Божидар Аврамов въобще в финалната серия. 0-4 бе в първия матч. Добри сигнали за Сашо Везенков и за шампионите. Дали няма да дойдат добри сигнали за Тити Папазов и Левски от тази смяна, защото Димитър Ангелов се появява в игра. Човек, който има далеч по-силни години като цяло, но със своя опит и с някои от решенията, които взима на игристото, често дава предимство на Левски. 2 точки сега за сините, 51 на 50. Захариев отпуши се и той най-после, след като първото по време не бе запомнящо се за него. Уидън задържа топката твърде дълго. Пробив на Веселинов, отлично взаимодейства с Юре Лалич, но той изпусна топката и това са 3 секунди. Твърде дълго държи топката Тони Уидън. Трябва да застане Божидар Аврамов на плеймейкърския пост. Уидън да се дръпне в страни като шутинг гард. Това е единственото решение топката да върви по-бързо в нападение. Другия момент е, че Сашо Везенков просто може да извади от игра Тони Уидън, което най-вероятно ще се случи, защото Димитрис Вергинис едва взел глътка въздух, се подготвя за смяна. Този път добра защита и на Лукол Академик. Левски има само 5 секунди за да атакува. Чалмърс стреля през Лалич и бележи. Добра работа на Лайрал Чалмърс. Тази стрелба не е чак толкова лесна. Скрачка назад пред протегнатата ръка на човек, който е 210 см. Аврамов спря дрибъла към Веселинов. Тъкър излиза от заслон. Ще трябва да играе сам, вероятно Тъкър. Предизвика контакт и спечели нарушение. Аландо Тъкър. И ето го момента за смяна. Уидън за Вергинис. Решението на Везенков. Уидън имаше силна изява в първото по време. Вкара 11 точки, но няма между тях 3 тройки. Но направи и доста грешни избори. А от подновяването на играта след почивката, играта му определено не спори. Ще има смени в двата отбора и те ще се случат точно в този момент, защото топката отстрани, а фаловете не се изпълняват. Иванов заменя Ангелов, а Костов Тъкър. Ето как в момента има отново 3 българи в състава на Лукол и 2 българи в състава на Левски. Нещо, което рядко се случва, цели 5 българи на игрището едновременно. Неуспешен опит на Божидар Аврамов за 2 точки при този негов пробив. Трудна ситуация. Хубаво решение тук на Чалмърс. Но Веселин Веселинов отново предугади. Какво ще се случи? Това ще бъдат 2 наказателни удара. След като Веселинов бе фаулиран. Нарушението на Майк Уилкинсън. Тук Уилкинсън имаше желанието да поспори малко с реферите, че е играл чисто. Те обаче прецениха обратното. Това е 5-ти отборен фаул на Левски. И при 51 на 52 може да видим поредната смяна на водачеството, ако Веселинов е точен. Той обаче пропуска нещо, което прави рядко, особено във важни мачове. Три борби, 2 асистенции, една открадната топка. И голямо сърце. И 7 точки вече за Веселинов. 5 минути и 22 секунди до края на тази четвърт. Чалмърс към Джонс. Ставен сам на тройката. Джонс. Дълга стрелба. Не разчета добре отскока си Аврамов. Отново тежка битка за ничията топка. Спечелена от Левски. 15 секунди за нападение. Джонс срещу Веселинов. Опита се да му изкара фаул в нападение. Веселинов вместо това обаче залитна, падайки. Поне направи така, че да не получи лесен кош и сега
заради този трети персонален фаул. Веселинов е заменен от Аландо Тъкър. Със сигурност Везенков няма да рискува и да пусне Веселинов, може би до края на тази трета четвърт, за да не рискува да извърши четвъртото си лично нарушение. Малко се поумори като че ли тежкото крило. Сега е момента Тъкър да се разиграе, защото той може много. Той бе топ реализатор на отбора през редовния сезон. И един от най-добрите борци в състава на Лукойл, независимо от своя ръст и габарити за леко крило. Левски води с 2 точки. Тъкър от наказателната линия с отскок. Къса стрелба. Не върви стрелбата на Ландо Тъкър днес. А това е четвъртия отборен фаул на Лукойл Академик. И трети личен на Божидар Аврамов, което значи, че от тук нататък и Левски ще изпълнява. Марко Килингсворт ще има възможност да се реваншира. За изявите си, тежки минути за Лукойл Академик ми се струва предстоят до края на тази част. Защото Левски изглежда стабилен в защита, а това е основата на всеки един обрат. Не върви нападение до тук. Топката бе избита от ръцете на Джумейн Джонс. Килингсворт този път бележи. Най-после 2 точки в актива на Марко Килингсворт. И те дойдоха още в първото му съприкосновение с топката, което би трябвало да му вдъхне самочувствие и увереност. 9 секунди за тази синя атака. Джонс ще играе сам. Буквално прегази Джумейн Джонс Аландо Тъкър. Отклони Джонс на тройката. И много бурни реакции протести на Лукойл за фаул в нападение. Ето го повторението. Виждайки ситуацията от позиция в гръб на защитника, е трудно да се прецени. Ето тук ще е по-лесно. Абсолютен фаул в нападение. Много ниско рамото удари Аландо Тъкър в тази ситуация. Ясно е. След това точната стрелба на Уилкинсън направи резултата 56 на 54, въпреки че аз останах впечатлението, че Уилкинсън бе зад тройката и би трябвало резултата да е 57 на 54. Играта продължава. Резултатът ще бъде уточнен при първото спиране на играта. То ще изчака малко. Тайм-аут, след като Чалмърс за пореден път се изяви добре в нападение. 58 на 54. Все пак стрелбата на Уилкинсън е била за 2 точки. Ето тук ще видим. Да, с десния крак може би е престъпен на линията тънко, но пак нещо, което трябва да се вземе като решение от съдиите. Те са видяли по-добре от нас. Не са имали възможност да гледат повторение и отсъдиха 2 точки за Уилкинсън. Левски води само с 4 точки, но изглежда по-добре на паркета в Арена Самоков в последните няколко минути от този матч. Остават 3 минути и 24 секунди до края на третата част и най-вероятно инфарктни последни 10. 54 на 58, 4 точки. Аванс за сините пред погледа на новия президент на отбора Леонид Гайдаджиев. Пред погледа и на президента на Лукойл Академик Валентин Златев, който се появи на полувремето тук в Арена Самоков. Изненадващо за мнозина, Златев дойде да подкрепи отбора си още във втората среща. Тук е и генералният менеджер на Адриатическата лига Роман Лисац. Знаете, утре в 12 часа се очаква Левски да подпише официално договора си като новият участник в Адриатическата лига. Много новини от Леонид Гайдаджиев на полувремето пред нашия репортер Светлин Йочев. Интерес на сините към всички баскетболисти български, които играят чужбина. Начало с Филип Виденов, Деяни Калуян Иваньови, Христо Николов, Илиян Евтимов също така. Обещание на Гайдаджиев, че до година Левски ще бъде шампион и поне 10 в Адриатическата лига. В противен случай рокада и напускане на позицията му. А тук Тони Уидън за малко да вкара четвъртата си тройка. Нарушението обаче на Павел Иванов в борбата в подкошието. И за да довършим новините от полувремето, за които обеща Деян по-рано, да се върнем към тях.
Другото, което каза Леонид Гайдаджиев е, че докато той е президент на Левски, Константин Папазов ще бъде старши треньор на сините. Много смело и амбициозно изказване на новия шеф още преди края на този сезон. Истина богати теми. Нарушението, което извърши Павел Иванов преди малко, бе в сериозен ущърб на собствения му отбор, тъй като Левски бе овладял борбата вече и можеше да атакува. Вместо това сега Чавдар Костов бележи 2 наказателни удара и прави разликата отново само 2 точки за Левски. 56 на 58. Хит не е игрището. Не прави най-добрия си матч. Брендан Хит има 3 фаула, но приноса му не е кой знае какъв. Време е вече Левски да атакува. Джумейн Джонс дърпа Килингсворт далеч на тройката. Двамата имаха своите пререкания в предишния матч. Килингсворт не отстъпи от позицията си. Ето тук ще видим кой играл последен с топката. Лош дрибъл. И правилно отсъждане на съдиите. Топката дори се удари в крака на Килингсворт преди да излезе в аут. Така Левски ще има 2 секунди и Константин Папазов взе много правилно решение, именно да вземе тайм-аут, за да може за тези 2 секунди, които остават от часовника, Левски да стигне до някаква прилична стрелба. 2 секунди са достатъчно не само за подаване, овладяване и стрелба, но и за 1 или 2 дрибъла. Виждате Георги Глушков, Ангел Иванов, Иван Ценов на горния ред. Валентин Златев, който, както ви каза Влади, се плавира по времето на този матч. Изненадващо за повечето хора тук, които не го очакваха. Ясен сигнал, че Златев иска да подкрепи отбора по пътя към невероятната като цифра 12-та поредна титла, която е ясно, че е голямата цел на Лукойл Академик. Ще се хвана за едни думи на Георги Бошков преди началото на този матч. Левски изглежда близо до Лукойл като организация, като селекция вече. Вижда се, че и като игра. А с гръмките изказвания, виждате и Тодор Стойков горе вляво, легендата на Лукойл Академик и българския баскетбол, че защо не и на Черно море, разбира се, народния си клуб. С гръмките планове на Гайдаджиев, Левски до година наистина може да се окаже много сериозен съперник на Лукойл. Много лоша стрелба на Уилкинсън за тези 2 секунди, нищо не се получи. И шампионите могат да изравнят. Вергинис. Той вкара 6 последователни точки по-рано в матча от общо 9 по този начин се стрелба от средно разстояние. Сега обаче не успя. Чалмър стреля от тройката, но пропуска борбата. Като че ли бе за Чавдар Костов, но Павел Иванов е играл последен с топката и владението ще бъде за Лукойл. Натрупа се и умора в Димитрис Вергинис. Дългото отсъствие от терена, загубата на игрови ритъм неминуемо ще окажат влияние. Вергинис, пазан от Захариев. Уидан, пробив на Уидан. Няма да стреля Чавдар от тройката. Дълго нападение за Лукойл и завършва по най-добрия начин. Най-после сполучлива стрелба на Ландо Тъкър от средно разстояние. Равенство в резултата 58 на 58 в много важен момент. Тъкър вкара една от малкото си точни стрелби от игра. А Левски владее чрез Чалмърс. Нарушението е в нападение. Димитър Ангелов е санкциониран. Гледаме тук. Чавдар Костов има ключов принос за това решение на съдиите. Показа високо вдигната ръка на Ангелов. Тънка ситуация отново. Костов просто надхитри Ангелов. Нещо, което самия Ангелов е правил много пъти също. Но това даде една топка за Лукойл повече в този матч. И възможно шампионите да излезат отново с едни гърди напред в резултата. Ако тази атака за тях е сполучлива, няма да бъде така, защото Тони Уидан сбърка по най-елементарния начин. И забивката на Христо Захариев носи 60-та точка за Левски. Много атлетичен е Христо Захариев. С много силни плейофи за него, но преди финалната серия може да покаже и повече за Левски. И тук ни загадна за това специалитета му открадната топка при пас между външните играчи.
и самостоятелна акция до края с забивка с две ръце. Сега отново той взима топката и се втурва само в нападение. Пас зад гърба на Павел Иванов. Той не посмя да стреля и извърши фаул в нападение. Безумно решение на Павел Иванов, който беше задължен тук да стреля или поне да не извърши такъв фаул в нападение. Безумно решение на Павел Иванов, който често прави такива грешки, но тук реакцията на Папазов беше дори по-колоритна от самата ситуация. Нарисуван фаул в нападение на Павел Иванов, пък Константин Папазов направо искаше да се разплаче заради грешното решение на неговия състезател. Тук Левски имаше добра атака, 3 на 2 и чиста стрелба от тройката. Вместо това отборен фаул номер 5 и само факта, че той е фаул в нападение, спестява 2 наказателни удара за Лукойл. Точно така, междувременно Сашо Везенков взе мерки, върна в игра Божидар Аврамов, извади Вергинис, който изглеждаше все по-зле и по-уморен в последните няколко атаки на своя отбор. Да видим дали сега шампионите ще изглеждат по по-добър начин в нападение. Аврамов, Килингсворт. О, хубаво взаимодействие между Аврамов и Тъкър. И двоен фаул като че ли тук. Техническо нарушение на Ангелов. Ще видим окончателното решение на съдията Иван Маринов. Иван Маринов беше категоричен и даде двойно техническо. На номер 4 Марко Килингсворт от Лукойл и на номер 7 от Левски Димитър Ангелов. Хубаво ще да видим как се стигна от това напрежение. Ето го коша на Ландо Тъкър. Двамата се бориха за позиция. За съжаление не видяхме началото на ситуацията от страна на Върбанов. Елементарна ситуация. Тук можеше съвсем спокойно да бъде прието по-леко това решение. Двамата еднакво захванали за ръце. Друг е въпросът дали техническото решение не е твърде сурова мярка. Можеше по един персонален фаул, както и да е. Така или иначе, това е в по-голям ущърб на отбора на Левски, защото Димитър Ангелов току-що приключи участието си в матча благодарение на този фаул, който е и технически. И ето, че един от хората за Левски, които могат да бъдат въртяни на позиции 4, вече още преди последната част е извън терена. 60 на 60, 30 секунди до края на тази част. Никакъв принос днес на Ангелов за Левски. Според мен бе по-скоро чисто психологическо това решение на съдията Иван Маринов. С него той сякаш целеше да предотврати по-нататъчни изблици на нервност в матча. Виждате реакцията на Ангелов, който не може да повярва на случилото се. Няма значение, играта е подновена. Топката е във владение на Левски. Чалмър срещу него Уидън. Добра защита на Костов, който не позволи на топката да стигне до Брендан Хит. След това обаче при борбата Марко Килингсворт е настъпил линията и така въпреки пропуска на Левски, сините ще имат една последна възможност за стрелба. 9,5 секунди преди края на частта. 60 на 60 падна резултатността в третата четвърт. И поне за мен очаквано, след като си вкараха толкова много точки в първия матч. Захариев бе много близо. Не успя да отбележи, но пък бе фаулиран. И Христо Захариев ще застане на наказателната линия. Христо Захариев към този момент има скромните 4 точки. Вкара ги току-що в тази четвърт с една стрелба от средно разстояние, една забивка. Сега може да вкара два фаула. А пък Лукойл с това бързо нарушение поне си остави шанс за последно нападение. И двата отбора са в бонус. Днес големия липсващ за отбора на Левски, на Константин Папазов, Тони Дечев и компания, се казва Брендан Хит, който има 8 точки и 3 фаула. Тук пропуск от Захариев при второто изпълнение. 6,5 секунди. Все пак остават до края на частта и те ще бъдат за Лукойл Академик. Божидар Аврамов обича такива ситуации. Почти съм сигурен, че ще играе сам. Лоша защита на Левски и късмет за сините, защото Аврамов беше оставен от позицията, която не е толкова сложно да вкара. 30 минути игра, една точка аванс за отбора на Левски, който се бори с зъби и ногти да изравни резултата в финалната серия. Ще разберем съвсем скоро какво се случва в последните 10 минути.
Мързиме да ходя да се разправям с това. С нами. Следващите 10 минути, дами и господа, ще разберем дали Левски ще изравни финалната серия на Лукойл или шампионите ще имат нужда от само още един успех, за да спечелят 12-та поредна титла на България по баскетбол. Една точка аванс имаше Левски преди последната част. Лайнот Чалмърс е играч на матча до тук за Левски. 23 точки вече за Чалмърс, който замества добре не особено активния в нападение Брендан Хит, или по-скоро не особено ефективния Брендан Хит. 4 аванс за Левски. Уидън играе на 1 на 1. Печели нарушение срещу Чалмърс. Това е трети фаул на Чалмърс. И като става дума за индивидуална статистика, казах ви, че Чалмърс вече има 24-15. Добави Майкъл Уилкинсън, а 10 Джумейн Джонс. Нито един друг състезател няма двуцифрен актив. Хит с 8. Българите с почти нулев принос. 5 точки има само Захариев. За отбора на Лукойл по 12 точки за Антони Уидън Джуниор и Аландо Тъкър. 9 за Лалич и 7 за Веселинов. Божидар Аврамов сега пробива, подава на Килингсворт. Той стреля късо, борба в нападение за Лукойл. 3 секунди задължителни можеха да бъдат отсъдени тук на Марко Килингсворт, който можеше да прочете вестник полето. Нарисувани 3 секунди пропуснаха съдиите в ущърб на Левски. А пък Уилкинсън продължава да е заплаха от тази позиция. Добра работа на Лукойл в защита, заради не особено съсредоточените действия на сините и бърз пробив, завършен от Тони Уидън. Резултатът в Арена Самоков отново изравнен 64 на 64. 8 минути до края на редовното време във втория матч от финалната серия. Марко Килингсворт малко неспортсменски прати на земята Павел Иванов, след като топката вече бе влязла в коша. Това отново ни оставя малко негативен отпечатък от поведението на Килингсворт, но играта продължава. Хит стреля през човек от 8 метра, въпреки че оставаха още 5 секунди от атаката. И затвърждава мнението ни, че не се намира в топ форма в днешния матч. Уидън с поредно грешно решение. Аврамов направи всичко необходимо да спаси тази топка и сега Килингсворт отново ще играе сам. Двамата с Уидън прекаляват с индивидуалните действия и ето, че е отсъдено на нарушение в нападение. Везенков е готов със своята смяна. Това е четвърти фаул на Марко Килингсворт и Веселин Веселинов. Вероятно ще го замени съвсем скоро. Не, забави се малко тази смяна. Първо Вергинис ще замени Божидар Аврамов. Аврамов едва ли е много доволен от тази смяна. Видяхте реакцията му, трудно сдържаше яда си, но той показва, че е отборен играч и най-вероятно ще се разчита на него в последните минути. Юра Лалич също е забравен на пейката. Вероятно той заедно с Аврамов и Веселинов ще завършат матча за Лукойл.
а пък Левски продължава да прави глупости в нападение. Левски пропуска много шансове в този матч заради елементарни технически грешки на много опитни и класни състезатели. А нервите на Божидар Аврамов бяха напълно оправдани в този момент, тъй като хаосът на игрището бе пълен, защото нито Тони Уидън се подчини на желанието на гарда да получи топката, нито след това Марко Килингсворт. Пълен хаос, който на Лукойл може да коства много, ако до края, в оставащите 7 минути, няма по-добра комуникация. Виждате какво се случва и в момента на игрището. Въобще не изглеждат добре нещата в организацията на нападението на шампионите. Техническо нарушение на Константин Папазов заради тези нерви, които той прояви под носа на Мирослав Томов. Знаем, че Мирослав Томов е съдия, който не се церемони много в комуникациите си с треньорите, не обича да дебатира с тях. Важен момент. Изключително ниско качество на баскетбол в рамките на 2 минути, защото, Влади, цяло на сезон се опитваме да покажем позитивния имидж на този спорт, развитието на този спорт, който бе останал за кратко на тъмно. Стига се до там обаче, че когато играчите на терена около минута не могат да вдигнат топката от паркета, парзалят се, хвърлят по 3-4 ербола на матч, а треньорите получават правото да показват всякаква енергия за всичко друго, но не и за това да научат състезателите си, се стига до тези ситуации. Тук Папазов много бързо беше наказан с техническо нарушение, въпреки че претенциите му бяха за това, че трябва да има умишлен фаул при действията на Вергинис преди това. Виждал съм далеч по-бурни претенции на Папазов, които са оставали без техническо. Той дори бе в зоната си. Независимо от това не търся никакво оправдание, защото когато и да получи техническо, той едва ли ще изненада. Излишни нерви. Резултатът е почти равен. Само точка аванс за Лукойл, така че все още всичко е в ръцете на двамата треньори и на баскетболистите на игрището. Ето това е Божидар Аврамов. Затова Божидар Аврамов трябва да бъде на игрището и да бъде оставен да играе, а не да бъде сменян и изнервян. Излишни нерви на скамейката на Лукойл в тези последни минути. Бързо връща Захариев 2 точки за Левски. Този матч ще бъде така до края. А случайно ли не, в тези напечени минути нещата се успокоиха и придобиха смислен вид, когато българи поеха нещата в нападение. Аврамов за Лукойл и Христо Захариев за Левски. Точка аванс за шампионите. Топката е Вергинис. 5 секунди за атака. Забави се гръцкия гард. Аврамов трябва да стреля. Бърза ротация в защита. Страхотна работа на Захариев. Тук вината беше на Вергинис, който се забави безмислено. Борба в нападение сега на Джонс. И нарушение на Юра Лалич, който струва ми се игра чисто с топката. Хървати насам не може да повярва. Гледаме тук борбата на Джонс. За мен поне, не искам да ви ангажирам с лично мнение, това бе чиста игра на Лалич. Естествено, продължаваме да пазим родните баскетболни съдии, да казваме, че всичко е в техните ръце, че не им е лесно и няма да ги критикуваме до края на този сезон. Друг е въпроса дали те нямат все пак някаква отговорност за толкова много напрежение в българския баскетбол. Джонс пропуска от наказателната линия на 2 пъти. Левски продължава сам да не си дава шанс да победи в този матч. Времето на усетно тече и вече остават по-малко от 6 минути до края на матч. Дали Сашо Везенков се сеща, че рапейката до него е Веселин Веселинов? Вероятно не. Да не говорим за забравения Александър Янев, който имаше много силни изяви в този редовен сезон, но в плейофите бе тотално зачеркнат. Поредна глупост нападението на Левски. 2 смени за сините. Ники Върбанов на мястото на Майк Уилкинсън, Павел Иванов на мястото на Христо Захариев. Това е решението на Папазов и на Тони Дечев. По-твърда игра, като че ли пуснаха реферите в последните няколко минути. Тази смяна на критериите в движение на матча ми е също малко странна. Имаше момент, в който всяко докосване бе маркирано като лично нарушение. Сега пък обратното. Да, дали това техническо нарушение по-рано в матча на Тити Папазов не е отговор на съдиите спрямо Папазов, който пожела чужди съдии за полуфиналите, за 5-та среща с Балкан. Нищо чудно
Аврамов. Страхотна работа на Божидар Аврамов. 2 точки на Лалич, но този кош бе абсолютно нарисуван. И пак не влиза стрелбата на Брендан Хейт. Днес Брендан Хейт не показва това, на което е спокоен, а това е човека за големите матчове и за това Левски страда. И все пак Левски е в отлична позиция, само 3 точки изоставане. Костов на тройката, асистенция на Аврамов и 3 точки за Лукойл Академик. Чавдар Костов карва след асистенция на Божидар Аврамов, който бе в основата и на това нападение. Най-бурната радост на пейката, видяхте, беше точно между Аврамов, Костов и Веселинов. Чудесният пробив, отклоняването, а тук някъде, когато Костов вече бе отскочил от 2 крака и стреляше топката, не се видя от повторението, но ще ви преразкажа действията на Аврамов. Той подаде топката в точния момент, на точното място и бе толкова уверен, че тази стрелба на Костов ще влезе, че дори не погледна назад, за да види дали стрелбата ще е успешна. Този характер, който показват баскетболистите в края на вързани матчове, трябва да донесе победата на един от двата отбора. 4 минути и 33 секунди преди края изглежда, че Лукойл намери малко повече от него в своя състав. Има обаче достатъчно време Левски да намери своите лидери. Когато Хит липсва, някой измежду Джонс, Чалмърс, а защо не и някое българско момче, като Ицо Захариев, например, трябва да поведе своите. Виждате някои от елементарните грешки в този матч. Лошото позициониране тук и кривия пас на Брендан Хит. Нещата, които дадоха предимство от 6 точки на Лукойл. Това, което камерите не ни показаха, е освирепялото лице на Тити Папазов към съдийската маса, към съдиите, към дежурния делегат Стефан Станев на матча с репликата "Как не ви е срам". Явно претенциите на Папазов са повече на друго място, а не към изявите на неговите играчи. Нарушение на Юре Лалич. Препъна се тук Захариев, падна лошо. Нарушението по-скоро бе на Божидар Аврамов. Лалич много бързо реагира и поиска този фаул да бъде записан на него и му се получи, да си кажем честно, защото това е третия личен фаул на Лалич. А ако фаул беше записан на Аврамов, който реално без да иска препъна Христо Захариев, щеше да бъде пети за него и тогава националният гард трябваше да излезе от игра. Тук огромна доза късмет за Лукойл Академик при това отсъждане на съдиите. Продължава да стреля на воля Майкъл Уилкинсън. Страхотна свобода получи той от Константин Папазов да стреля при всяка възможност, която докосна топката. Дадени моменти, като един от двобоите срещу Балкан, нещата му се получиха. Сега обаче в тази серия срещу Лукойл процента му не е впечатляващ. Сега пък Джонс и той е неточен. Не върви играта на Джумейн Джонс. Деяне, ние тук с теб го наблюдавахме в съвсем друга светлина във втория четвъртфинал с рилски спортист. 4 тройки вкара той тогава и донес победата на Левски. Отличен Аврамов отново. Човекът, който даде подем на Лукойл Академик в момента, в който Левски бе на път да прекърши шампионите. 2 наказателни удара. Виждате на повторение нарушението на Христо Захариев, който удари Аврамов през ръцете. Гледайки така, определено това не е впечатляваща статистика. 8 точки, 5 борби и 4 асистенции. Виждате колоритната агитка, която подкрепя Лукойл. Вече във втори матч. Аврамов пропуска при втория наказателен. Въпреки това, в ключовите моменти той се прави на ниво. Везенков забрави за някои хора на пейката. Въпреки това, силните изяви на Аврамов и Костов и старанието на Тъкър и Лалич защита запазва аванса на Лукойл. Нарушение на Ландо Тъкър срещу Джумейн Джонс. Да видим какво се случи тук. Много по-здрав физически е
Тъкър отново се опита да играе чисто за топката. Тъкър, както Лалич преди малко, и отново резултатът е същия. 2 фаула за Джонс. Той не бе отличен при предишния си опит. Да видим сега. Времето вече не е толкова много, че Левски да си позволява пропуснати наказателни удари. 11-та точка за Джумейн Джонс. И Левски изостава с 5. Аврамов. Пазен от Захариев. Пусна към Вергинис. Забави се това нападение на шампионите. За Костов от тройката. Не. Пропуск. И сега всичко е в ръцете на Брендан Хит и на Христо Захариев от тройката. Добавка на Джумейн Джонс. Буквално забравиха за него играчите на Лукойл Академик. Нямаше кой да го задгърби. Левски отново в подем. Сваля изоставането си до 3 точки. Везенков ще пусне в играната ни Уидън. Преди това, че Вергини стреля ербол от тройката. Все пак още 10 секунди за атака, тъй като тя попадна в ръцете на Лалич. Сега Тъкър. Натегната стрелба, но все пак успешно. 5 точки аванс за Лукойл Академик. Сашо Везенков иска да вземе тайм-аут. Това обаче не му се отдава. Подготвя и смяна Везенков. Уидън. Това означава, че ще излезе някой измежду Вергинис, Аврамов или Костов. Хит се увлече много в този дрибъл. Нарушение на Юре Лалич. Така подпря Майк Уилкинсън, че се бори американеца. Ето сега ще бъде извършена тази смяна. Да видим решението на Везенков. Излиза Чавдар Костов. 2 минути и 13 секунди до края. 75-70 в полза на Лукойл срещу Левски в матча на реде от финалите. Лично за мен необяснимо защо Веселинов стои от средата на третия период на пейката. Вярно, че е с 3 лични нарушения, но да не се появи нито за минута на терена. Странен ход на треньорския щаб на Лукойл. Ще бъде оправдан само при победа на шампионите. Пропуск междувременно на Уилкинсън от наказателната. Според мен тук става въпрос за това, че просто бе забравен. А Уилкинсън бележи при втория. 4 точки аванс за Лукойл Академик 2:12. Това е така наречения клъч тайм. Времето в матча, което определя кой има по-здрави нерви, кой има по-здрав характер и кой има по-големи качества. Лукойл има предимство от 4 точки наистина, но има няколко нападения да се изиграят преди да стане ясно. Чиста защита на Уилкинсън. Левски с шанс да се доближи още повече. Захариев. Пробив на Захариев. Чудесна работа на Христо Захариев и Сашо Везенков взима тайм-аут. Разликата падна на 2 точки. Константин Папазов си беше наумил, че има нещо, което трябва да каже на Стефан Станев. Отиде и го направи, казвайки му го на ухо. Дори не искам да се представям какво му е казал. Много изкаран извън нервите Папазов след техническото нарушение, което получи. Не, че преди това беше много по-спокоен. До края на матча няма да говорим повече за нерви. Надявам се, че разбирате ситуацията. Минута и 43. Двубой, който може да даде огромен аванс на Лукойл по пътя за 12-та титла, а пък 12-та поредна, разбира се, а пък Левски ще цели точно обратното. Пократителна стрелба от тройката, много нисък процент, 7 от 24 за Левски. В същото време сходни показатели при наказателните удари. Като процент, Левски все пак е изпълнил 4 по-малко. Качиха се доста грешките, бяха близо 5 на по времето, вече са по 14-13, виждате търновърс, точно под асистенциите. Борбите близки, броя на нарушенията близки, Левски има 4 чадъра, а се изравниха и точките отбелязани от резервни състезатели, само 3 повече за Левски. Играта е подновена, важна защита за Левски, още по-важно нападение за Лукойл. Антони Уидън беше си наумил да играе сам и спечели това, което искаше, именно нарушение. Левски обаче има само 2 отборни фаула до тук и това е едва третия.
Така че Уидън няма лесно да стигне до наказателната линия. Топка отстрани, 16 секунди за това нападение на отбора, воден от Сашо Везенков. Вергинис, Уидън, Аврамов, Тъкър и Лалич единствен висок. Аврамов. Трудна бе тази стрелба на Божидар Аврамов с лявата ръка. Левски може да изравни, че дори да поведе. Брендан Хейт вади топката на тройката. Много спорно подаване. Все пак владение за Левски предстои. Сблъскаха се Чалмърс и Уилкинсън, бившите съотборници в Локомотив Кубан. Играят заедно и в Левски, но отново колебливо решение на Брендан Хейт. Игра на проби, в последния момент хвърли топката назад. И късмет за Левски, че играч на Лукойл игра последен преди този аут да стане факт. Смяна междувременно в отбора на Лукойл. Чавдар Костов заменя Димитрис Вергинис. 15 секунди за атака на сините. Костов срещу Чалмърс. Чалмърс е една от големите заплахи за коша на студентите. Хит. Чалмърс. Не беше добро това нападение на Левски, въпреки това Чалмърс не бе толкова далеч да отбележи. Знаем колко добър стрелец е той, има 23 точки, най-много в матча, но тук една тройка щеше да взриви положението в залата. Аврамов играе си, танцува срещу Хейт. Вади топката за Костов, мега параболична, но къса стрелба на Костов. Хейт към Захариев и това е нарушение на Антони Уидън срещу Христо Захариев. Съвсем задължителен фаул на Уидън, който рискуваше да получи кош и да има два фаула. Лошо падна Христо Захариев, но отново след само няколко секунди се изправи. Искаше да забие топката с две ръце, да играе на сигурно и така се прави. А пък Уидън не искаше да позволи това. Нарушението е отсъдено като нормален фаул, а не като неспортсменски. И Захариев може да изравни резултата, а както сами знаете, остават 36,5 секунди до края на този двубой. Пропусна Христо Захариев при първия си опит от наказателната линия. Но май това наистина е не спортсменски фаул. Точен е Захариев и това ще бъде топка за Левски. Все пак не е спортсменски бе отсъден този фаул. Простете моята неточност. И така Левски отново с шанс не просто да изравни, а да поведе. 32 секунди до края на матч. Ще намери ли отново голямото си баскетболно сърце Хит или не? Захариев пропуска. Поне има смелостта да стреля в тези напечени моменти. Нов шанс за Левски след овладяната борба. Джумейн Джонс разколебан дали да атакува. Не го прави. Часовника има разминаване от само една секунда. Ако Левски отбележи тук с последната си стрелба, ще спечели матча. Едва ли Лукойл ще има право на отговор. Чалмърс. Мека стрелба и кош. 3,9 секунди преди края. Левски е на път да вземе победата в Самоков. Бурна радост в агитката на столичани. Бурна радост на пейката на Левски. Лукойл е на път да допусне поражение във второто си домакинство в Самоков. Лайнел Чалмърс направи крачка напред днес в представянето си, показа, че може да бъде лидер. Това, което му липсваше, да не бъде строго определен реализатор, нито поинтгард, да вкарва тогава, когато отбора му има нужда от него. Чалмърс го направи и вече има 25 точки. Последните две може би ще дадат победата на Левски. И все пак 3,9 секунди са доста време в баскетбола. Знаете, че след този тайм-аут на Сашо Везенков топката ще бъде изкарана в предно поле. Каква петица ще пусне Везенков? Това е много интересно. Отново същата ниска петица или ще има промени? Със сигурност трябва да има поне двама, да не кажем трима добри стрелци. Трябва да има и висок човек, това е ясно, така че Лалич, Аврамов и Уидън поне за мен са със сигурност на паркет. Даяне Чалмърс бе последният човек, който Лукойл трябваше да изпусне, защото с подобна стрелба от кръче той реши и четвъртия матч с Балкан.
И при скаутинга, който задължително се прави Лукойл със сигурност, би трябвало да знае, че Лайонел Чалмърс е много опасен в подобни ситуации. Малко под 4 секунди. Една защита ще донесе голяма надежда за крайен успех на Левски. Една добра защита. От това има нужда отбора на Папазов. Уинън ще играе сам. Пробива Уинън, стреля, няма да има втори шанс и Левски печели. Левски печели в Самоков 76-75. Константин Папазов се радва бурно. Местната публика в Самоков не се задоволява с тази гледка и го обижда. Самолетите на радостта продължават. Папазов се радва така след много от победите на Левски. Друг е въпросът, че все още тази серия е ничия. 1-1 победи. Левски измъкна труден успех, в който Тима не игра добре, но срещу себе си имаше друг отбор, който също не бе готов да завоюва победата. Серията се мести в София. За два мача, в които Левски ще бъде домакин, ще се играят със сигурност четвъртък, 18 часа, Нюс 7. Ще видите първото домакинство на силите в Универсиада, а след много кратка пауза ще видите и отзивите от този матч.